Здравейте, аз съм Николай. В това видео ще оборудвам този тренер с всичката електроника, която е необходима, за да полети. Натиснете тук и тук, ако сте пропуснали първите две части, в които сглобявам този тренировъчен самолет, като използвам безплатния план от вебсайта rcsamoleti.com. За да оборудвам този самолет ще използвам безщетковия мотор FC2822, който е сравнително бавно оборотен, 1200 оборота на волт и консумация на ток около 15 ампера. Битлото, което избрах за него, е с размери 9 по 4,7 и ще го закрепя с така наречения Prop Saver. Този адаптер, освен че е много евтин, предпазва битлото при по-леки удари. За Speed Controller ще използвам 20 амперовия Red Brick с вградено захранване на приемника. Той поддържа 2 до 3 клетъчни литиево-полимерни батерии. За захранване на тази система препоръчвам батерия на 3 клетки от 1000 до 2200 мАч. Аз ще използвам 3-клетъчна Turnigy с 2200 мАч и 20 до 30 C рейтинг на разреждане. Ще използвам 9 грамовото серво TG9E с сила 1,5 кг и 0,10 секунди време за реакция. Приемникът и предавателят, които ще използвам, са 9-каналната система на Turnigy 9Hx на 2,4 ГГц, която е прекрасна апаратура за нисък бюджет. Ако сте начинаещи, може би бихте искали да започнете с нещо по-евтино, като някои от 2,4 ГГц апаратури на Hobby King, например. И тъй като ще използвам моделна сервомашинка за всеки елерон, ще ми е нужен и Y кабел за сервомашинки. Ще са ни необходими още пистолет за топъл силикон, поялник, нож, линия, молив, кръстата отверка и малък шестограм, термосигнален шлаух, малки видии, велкро и конектор, с който да свършим батерията към Speed контролера. Ще започна като инсталирам сервомашинките в тялото. От всички малки части, които идват в комплекта на сервомашинката, аз ще използвам само единичното робче и най-малката видийка, с която ще го закрепя за сервото. За сега ще сложа робчетата върху сервомашинката, без да ги хващам с видиите, защото по-късно ще ги изкараме, за да центрираме сервомашинката. Ще вкарам тягата в средната дупка на сервомашинката. След това с топъл силикон ще закрепя сервомашинката за страната на самолета, като се стремя да бъде центрирана управляващата повърхност, за която отговаря тази сервомашинка, и ще я залепя на същата височина, на която е и телът. Сега ще монтирам и сервомашинките на крилото. По принцип е възможно да се използва само една сервомашинка, която да се сложи по средата и с две тяги и двойното робче да се свържи към двата елерона едновременно. В случая ще използвам две сервомашинки и Y кабел, който да ги свържи, и всяка по-отделно ще управлява собствения си елерон. Първо ще измеря центъра на всеки елерон и ще монтирам робчетата. Сега ще измеря разстоянието между атакуващия ръб и вътрешната страна на надължника
което е 7 см, и ще го нанеса приблизително там, където трябва да бъде сервомашинката. Слагам края на сервомашинката до отбелязаната черта и я нагласям така, че да се намеря точно срещу робчето. Сега ще очертая с молив долната част на сервомашинката. С макетния нож ще изрежа внимателно парчето от ефрона. С топъл силикон ще залепя сервомашинките в гнездата, които направихме, като оставя кабелите да са в посока към центъра. Стремете се да сложите достатъчно силикон в страната, където е надлъжника на крилото, защото там ще се залепи най-стабилно. Ще сложа двете ramена на сервомашинките и с тел ще направя тягите, които ще задвижат алероните. Единия край на тягата ще огъна във формата на буквата Z. До нея ще направя формата на буквата V. Ще закача тягата на някои от дупките на сервомашинката. И от другия край ще я огъна формата на буквата Z, за да закача заробчето. По желание може да залепите кабелите на сервомашинките към крилото с топъл силикон или с някакво тиксо. След като инсталирах сервомашинките, ще свържа мотора с спид контролера и спид контролера с батерията. За целта ще запоя накрайника към спид контролера, с който ще се свържи към батерията, а в другия край ще запоя мотора с трите жички. Ще използвам термошваб, за да изолирам връзките. Може да се използва също изолирвант, но не е толкова надежден според мен. Все още няма да слагам термоизолационния шлак на тези връзки, за да мога да направя първо тест с апаратурата за посоката на мотора. Може да се наложи да смена две от връзките, за да променя посоката, ако е наобратно. Ако ползвате такива конектори, няма да се наложи да правите това, защото ще можете само да разкачите две от връзките и да ги запишете наобратно. Сега ще пробвам посоката на мотора, като първо разделича кабелите на моторчето, за да не се докоснат и да се закъсат. Ще свържа този край с приемника. В случая трябва да бъде на трети канал. Ще пусна предавателя и свързвам батерията.
Нямахме късмет и посоката на мотора е обратна. Сега ще трябва да смена връзките между две лоджичките. Първо разкачам батерията, след това спирам апаратурата. За да монтираме мотора за тялото. За целта първо ще сваля стойката на мотора, като развия ето тези две болчета с малък шестограм. Не е нужно да се развива до край, само малко и стойката ще падне. След това ще я сложа върху носа на самолета. Възможно е да използвате и линия и молив, за да отбележите центъра на носа. След това налагаме стойката върху центъра и с молив отбелязвам 4-те дупки. Тъй като моите видеи са доста дебели, ще използвам бормашина, за да прокарвам първо дупки в материала. Ако използвате по-малки видеи, може да се завият и направо. След това с отверка ще завинтя стойката за тялото с 4 видеи. След като поставката е на място, ще изрежа малка дупка в горния край на носа, достатъчно голяма, за да мине спид контролера през нея, и след това ще го вкарам и ще монтирам мотора обратно върху поставката. Ще монтирам адаптора за витлото върху оста на мотора, след това ще монтирам и витлото отгоре. Адаптора се монтира много лесно, има само две болчета, които трябва да се притегнат добре. Сега ще свържа всички сервомашинки и спирит контролера към приемника на самолета. За да свържа сервомашинките на елероните, ще използвам Y кабела. Когато кабелите са в различни цветове, като в случая, този е жълто, оранжево и кафяво, а този е бяло, червено и черно. Жълтото и бялото, както кафявото и черното, трябва да са едно срещу друго. На тази апаратура на първи канал са елероните, на втори канал е елеваторът, на трети канал е моторът, а на четвърти канал е рудерът. С малко топъл силикон ще залепя приемника за дъното на самолета. Ще използвам топъл силикон и за да залепя едната част на велкрото за батерията, а другата за дъното на самолета.
Сега ще сложа батерията, ще включа цялата система и ще видя дали всичко работи правилно. След като всичко работи и машинките са центрирани, ако трябва ще изправя някоя, като изкарам рамото и го вкарам в правилната посока, така че управляващата повърхност да е сравнително права. След това взимам малките видийки и забивам върху всяко рамо на всяка сервомашинка. Може малко да врежете тялото там, където влизат кабелите от сервомашинките на елероните, за да се затвори по-добре. Използвайте еластици, за да захванете крилото за тялото. Аз използвам около 4 на всяка страна. Това е всичко за сега. Ще се видим в следващото видео, където ще отидем на поляната, за да тестваме нашия радиоуправляем тренер в полет.